Приятели, сега ще ви покажем рецептата палачинки от билкови лукчета, дъвчащи захарни заводи Горна Оряховица. С техните лукчета ще направим тези палачинки. Рецептата не е много сложна. Сега ще ви я покажем. Гледате палачинки от дъвчащи лукчета. Захарни заводи Горна Оряховица. Вие сте. Така, започваме. Едно яйце. Както виждате. Даваме напред бакалката. Виждате сами. Трябва малко да го разбием яйцето. Палачинки от лукчета. Тия лукчета са най-добрите на захарни заводи, от тях взимайте. И трите вкуса. Те бързо се разтварят. Минаваме към втората стъпка. Към тях. Ето 4 лукчета. Слагате късовики двойно. Първото, второто, третото и се залива за спясно мляко. Ето го и млекото. И се слагат микроволнова фурна. Ето така ги слагате в микроволнова фурна. Как не... И ето го вече готово. Ето така го вадите от микроволновата фурна. Добавяме и кафе сметаната полската, да стане по-меко, по-вкусно. Както виждате. И още малко захарчица. Още малко захар слагаме, за да постоянаме вкуса. Готови сме. Размешваме още малко. Но през това време слагаме тигана на печката. Сега има вкус. Видяхте, процедурата не е много сложна. Изсипваме вече готовата смес от лукчета. Сложихме кафе сметаната. Сега напред. Башанце. Ето. И след малко ще ги печеме. Това е най-интересната рецепта. Палачинки от лукчета. Правил съм и от доса лукчета, мелажните.
захарни заводи, но с тях нещата са по-различни. А както виждате, с тия се разтварят много бързо, като ги сложите в микроволнова и малко почакате да изстинат. И ето, вече сместа ни е готова. Сместа е доста готова, направо за печене. Почина да окая на мента. Видите каква хубава смес направих. Ще досложим още малко, защото ми се види много редко. Както виждате, това е процедурата по палачинки от лукчета. Направете ги на вашите приятели, на вашите близки, ще ги изненадате много. Няма да сгрешите, защото тази идея е една от най-интересните. Това е за момента.